Според този вселенски закон за целта, всеки човек има определена цел. Всеки човек има предназначение в живота. Всеки човек, абсолютно всеки човек е роден с уникален талант и предназначение в живота, което трябва да намери и да преследва в живота си. Целта може да бъде свързана с професионални постижения, лично развитие, с семейство, общност или други аспекти на живота. За да спазваме този закон е необходимо да търсим и да се стремим да открием своето истинско предназначение, да развиваме себе си и да работим усърдно за постигане на своите цели, без значение от пречките и предизвикателствата, които можем да срещнем по пътя. За да откриете по-лесно своята цел, се запитайте каква е моята цел в живота, каква е моята страст. Когато открием своята цел, нашето истинско предназначение в живота, тогава вече се чувстваме щастливи, удовлетворени от живота си.